Вълкът и седемте козлета. Братя Грим. Живяла някога една стара коза, която си имала 7 козлета и ги обичала така, както всяка майка милее за своите деца. Един ден тя трябвало да отиде в гората за храна, така че ги свикала около себе си. Мили деца, отивам в гората. Докато ме няма, пазете се от вълка, защото вмъкне ли се в къщата ни, ще ви изеде цели целенички. Негодникът често се преобразява, но винаги ще го познаете по дрезгавия глас и черните лапи. Не се тревожи, мила мамо, ще се пазим, отвърнали децата. Успокоена, козата изблеяла за довиждане и се отправила към гората. Здравейте, аз съм Венета Лазарова. Заедно можем да преживеем тази приказка.